Коста YouTube, аз съм Кома HD и това е първи епизод на Minecraft оцеляване. И малко оцелях, тук събрах айтеми. Не знам кой знае какво, ама пак стават. Ето една коза. Сега трябва ще убия. Трябва да се направи едно легло. Къде изчезна? Сепи и кокошка. Извинете за лага. Не ме е чак толкова мощен компа. Това месо си го изпика после. Къде е другата вълна? Трябваме още една коза. Олия козичката. Сега ще убия. Нищо не ми дропна. Месо. Ела ми е се бил. Малко мастило, не е зле. Айрон, трябва да го щупя. Отивам къщата ми. Аз ще правя много епизоди. Ще правя и уроци с редстоун. Там стълби, редстоун врата, така нататък. Имам треволна, сега ще се направя легло. Как се прави това? Забравих. Да, ето. Ще го сложа тук. Да стане сутрин. Готово. Сега отивам за айрон. Трябва да намеря. Айо. За сега виждам 3 айрон. В водата къси много бавно зачупят нещата. Там ресурси, такива камени. Малко. И толкова беше айрона. Сега да ги оставя от тя. Като го оставя, ще чупя малко дърво. После май ще спирам клипа. И на втория епизод ще се видим. Очаквайте много клипове. Брадата му къде е? Ще отида за гол. И тук някъде беше мината. Чакай малко.
съберем XP. Кача. Рая на кол. Сега трябва да скача тук. Тук. Сега ярам малко. Да се направя железни нещата. Мечове, кирки, лопати, брадви. Вау! О, прилип. Тъмно не си взех факли. Вау! Но няма повече неща тук. Да излизаме. Аз се чуди, че това няма чудовището, аз съм ги спрял. За да не му убиват. Трябва да събера камъка, за да мога да се издигна горе. Така. Мисля, че 22 ще ми вършат работа. Цук. Просто така. Така. И готово. Дори още камъни ми останаха. За мене. Мисля да спирам клипа. Това беше от мене. Се видим на втория епизод. Чао!